Здравейте на всички от YouTube, аз съм BG Protocol, знаете, и сега ще ви покажем как да сложите Texture Pack на Minecraft. Тук сме на KaitonBG. Канала му ще е в описанието. Здравейте, YouTube. Между другото, някой ако знае как се сменя името в YouTube, да ми пише на лично. Да, пишете му на лично, на оса. И да започваме сега. Като за начало трябва да изтеглите Texture Pack. Линк към как да си го изтеглите ще има в описанието. И да започваме. Отваряте AppData. Само тук да взема нещо. Добре. Отваряте тук и пишете процент AppData процент. И ви отваря на папка. Отваряте .minecraft папката. После отивате на Resource Packs и слагате Shader Info, Texture Pack. Добре. И както и сега, да видим дали е станало или не. Отваряте си Майнкрафта. И сега кое име? Сега на мен трябва да ми е сложен, защото аз преди бях с него и не съм си го спалял. И трябва сега съм с него. В Texture Pack е PvP Texture Pack. Ето. Виждате, само да съм направо на голям екран. Виждате. Тук. Ето. Ето така са мечовете. Водата ето е там. Сега ще ви покажа и ето. Ето го Texture Pack-а. И това беше от мен. Ти имаш ли нещо да казваш? Да, абонирайте се за мен и ти. Да, канала му ще му в описанието. Или може да ви излезе на екраните, не знам. И до следващия клип. Довиждане.